дарявам за каузата на фирмата и смятам да продължавам. Чисто физически за нас самите е добре, регенерират се клетките и най-вече заради това, че правиш едно добро дело. Забелязвам, че предимно мъжете ги е страх. Няма нищо страшно. Ще живеят. С кръводаряването ще си удължат живота. Личната ми мотивация е основно от безвъзмездното добро, което може да направим с тази постъпка. Няколко пъти съм го правила за близки и за познати, но смятам, че е редно да не чакаме такъв момент да настъпи за някой близък, а да го правим безвъзмездно, когато можем. Дойдох да даря кръв. Ето и безвъзмездно. Някой, ако има нужда от моето даряване, нека се възползва. Важно е да се дарява кръв, за да помагаме на хора в нужда и за нашия здраве. Аз го правя често и се чувствам добре.